Нова книжка ли имаш, мамо? Добре, айде да оставим книжката. Знаем, че сте любими. Виж вътре какво друго има. Айде, виж. Какво друго има вътре? Айде, гледай. Виж. Виж, виж, Нинка. Какво е това, мамо? Кажи на мама, какво е това? Бебе. Да, мамо, бебе, дай му целувка. Дай му целувка на бебето. Хубаво, бебе. Чеспинка ли бебето? Чао, бебе, чао. Бебе, бебето има ли пъпче? Да. Бебето има пъпче. Дай целувка.